Все още продължават да спорят някакви хора. Колко играчка и какво излишно занимание било правенето на тюблес гумите. И така или иначе днеска колелото ми е разглобено, защото сменям вериги, накладки, чиста го и така нататък. Реших да обърна гумите, предната ще иде на задната, а ще сложа нова предна гума. Сега ще видим колко точно време отнема да се направи цялата галимация с тюблес. В момента е... секунда. В момента е 11:01. Почвам. Предната гума вече съм я махнал. Това е Minion DHR. Ще отиде отзад, отпред ще сложа Vigilante, която ми е любимата гума. Няма да мога да се... Питам се да не използвам щангите, за да опазим лентата, да не трябва да сменяме лентата. В случай, че обаче трябва да се смени лентата, хубаво се почисти с спирчината отдолу. Аз съм си приготвил ето такъв спирт, някакъв етилов. Дано да не се наложи. Макар че тук гумата е почнала да разлепя. Ще видим точно колко ще ми скъса нервите това нещо. Айде от тази страна. Все пак ще се наложи. Само да започна. Човек се цапа малко и тя почти пресъхнала тази гума. В случая съм си махнал дисковете, което ми дава малко повече свобода. Премествам се в банята, където съм си приготвил другата гума. Така. Ето е гумата. Хубаво да се съобразим с тази беше отпред. Малко е изцапана, но това, което се вижда е, че нито има някакви топчета от станса, нито нищо. Така. Хубаво е да се съобразим с посоката на гумата. Добре. Но тук сме. Добре. Тук е особено важно гумата да е в централния канал. Всъщност това може и да го излея в миниана. Само да видим как да стане. Реших да се опитам да спаса малко от тази поза. Е така с капачка от дезодорант. Защото не знам дали ще ми стигне на личната поза за двете гуми, които искам да смена. Иначе по принцип е много грешна практика, защото важните неща, които са в позата, именно каучуковите парченца, залепат за гумата и оттам нататък прехвърляте една водичка само, което е доста гадно. И хората после се оплакват и обясняват как не им залепвало гумите при спукване и така нататък. Те използват бозая, така като мене, от друга гума, откъдето имат и проблемите.
Това беше цялата хронология на миния. Имайте в предвид, че особено човек, с който спорих, обясняваше как го бил измъчил някакъв рейсинг Ралф. Която е, с извинение, доста мека гума, която всеки може да вкара на ръка. Защото аз успях миниона да го набича на ръка. Ето е и помпата. За справка, обикновена помпа, 23 евро. По-малка като бит от лидълските. И сега ще видим какво ще стане. Помпа ми с игличката. Нали, не съм махнал цялата игличка, което го има и като вариант. И то даже хич не е лош варианта, по принцип често ми се случва да я махам. Но все си мисля, че ако не съм я пукал в гумата, не би трябвало да има проблем. Леко само да сменим ъгъла. Така мисля, че добре се вижда. Айде късмет. Да. Сега ще го видя. Когато нещата са по този начин, хващате гумата, теглите към бордовете. Ето така. Нещата би трябвало да станат малко по-добре. Това беше цялата работа. Като преминете една атмосфера и половина и нещата нареждат. Да, тате? Това беше цялата работа. Напомпах я доста. Да видя някъде дали няма да избие. Защото все пак това е гума, която е била на предната. Само сега да видим колко е часа. Имайки преди, че сменях батерия, наистина се позабавих. 20 минути в къщи с дете, с куче.